Сега ще ви покажа едни пасажи, в които Словото показва как идва страха. Т.е. страхът има крака. Той се движи. Страхът идва и неговата цел е да влезе в живота ти. Някои хора се страхуват да не катастрофират. Не знам дали има поне един човек тук. Ето. Ти ли си? Страх от катастрофа. Страхува се да не се блъсне някъде, ама кара си нормално, всичко е наред, никой не е пибипка или му пибипка, обаче той се страхува, понеже е видял някаква катастрофа. Някъде. Или някой му е разказал за някаква тежка катастрофа и той е придобил страх. Обаче това не е човешки страх. Има човешки страх, но има страх, дух на страх. Човешкият страх е коренно различно от това да имаш дух на страх. Нека